Проверката на фактите не е някаква нова професия. Тя е форма на журналистика, чиято единствена цел е да установи точността на фактите. Проверката на факти е сърцевината на журналистическата работа. Тя е в основата на всеки репортаж, на всяко разследване, на всеки анализ, защото мненията трябва да се основават на достоверна информация и точни факти. В FactCheck.bg следваме точно определена методология за подбора на твърденията, които проверяваме, за работа с източниците на информация, за оценка и представяне на резултатите от проверката. Всяка стъпка в процеса на проверка и всеки използван източник се публикуват, така че всеки потребител да може сам да провери дали следването на същите стъпки би довело до същите заключения. Освен проверка на конкретни твърдения, правим и задълбочени анализи на каналите за разпространение на дезинформацията. Защото разкриването на това, кой умишлено лъже и защо го прави, е толкова важно, колкото и опровергаването на лъжите. Ние ценим своята редакционна независимост. FactCheck.bg не работи за държавни институции, политически партии, частни компании и не защитава друг интерес, освен обществения. Независим обаче не означава неплатен. Трудът на нашия екип се заплаща чрез проектно финансиране, което е описано на нашия сайт. Проверката на факти не е нито истина от последна инстанция, нито контрапропаганда. Проверителите на факти не са цензори, които ограничават правото на мнение. Но твърдо вярваме, че мненията трябва да се основават на верни факти, а не да се използват като прикритие за дезинформация. Защото дезинформацията не е друга гледна точка.